Това е втори епизод. Да, станах малко заведен, за да намаля телевизора. Това е втори епизод от моя Minecraft Modded Survival. Това тук е базичката, която почнах в предния епизод. Както ми се сега събирам нужните материали за нея. Направя така. Шът. Да, и извинявам се за прекъснато. Събрах малко дърво, докато бяха прекъснали. Прекъснахме. Искахме нещо да... Ще влезе майка за малко в стаята. И така. Сега ще отида да спа, нещо малко ми налагава. Съжалявам за лага, все пак, защото обработвам първи епизод. В малко ще обработя, като снимам този епизод и него ще го обработя. Цял тази програмка хем обработва в един вид, като програма за обработване и снимане на клипчета. Сега, да продължим. Казах, че ще се легна да спа, пък първо да се направя на брадичка. И разбрах, че айтемите са крафтват по различен начин. Както се разбра и от първия епизод, така нямаме пръчки, ще използваме две. Нямаме така, една брадичка. Той пръчки наистина нямахме и затова използвах. Сега ще направя две каменни брадви, защото така налагва толкова ще го толкова. Не знам ли преди малко, докато ми се появи да почна да рекордвам този епизод пак. Не ми лагваше и така. Да, и това е котката ви, ако някой се чуди какво дръжти по стола. Чай се сваля котката. Ето. Ето блокаш, ето блокаш. Ти е там. Сега. Оправя се малко лака. Така да поспим. Не знам, аметист ми се гивва. Ето заспахме се. Една ябълка сме. Сме се изкопали. Така с глас. Пясък за глас. И там тук че на този уръл ще измислянето и не е мало. Мисля, че не е малък така урода. И след като стигнем на по-голям байом, може да намерим вилич и да го потърсим. Ще потърсим някакъв вилич и ще построим нещо. За урода ще построим малко постройки там. С мочетата. И на трети епизод най-много очаквате да добавя още един-два мода. Може да пишете в коментарите какви мода може да добавям. Любими или които сте гледали от известни ютубъри, който ви харесал или с които сами ви тествали. Или са били любими и сте ви ги казал някой приятел. И са били тествани. Така. И така. Да съберем поне около стак санд. Стаки поне и половина. Стаки 30 и 30 ми трябва. Още малко. Да ми стигне лопатата да може да се изкопае вода тук. За това почвам, отивам да си изкопая дърво на това. Си събера малко дърво, да си взема този пясък, колкото ми бях изкопал току-що. Събирам това. Събера дървото, ще събера малко дърво за лодки и за си крафтна тук. Някоята ми ще отида да експлорвам самия епизод. Трети епизод, както казах, пак ще се добавя нови модове. Ще видя ако ми харесват. Както в първи и сега и в този епизод реших да сложа линк към
сайта, в който се тегля модовете. Има ги за 1.8, за 7.2, 7.10 и така нататък. И аз сега игра на 7.10. За 7.2 Forza не ми тръгва, ако някой знае защо. Защо теглил съм си го от всякъде. Гледах на известни английски ютубъри, точно на някакви ютубъри, и писах в YouTube как да си изтеглим Forza 1.7.2, пише, изтеглях си го, имаше линк, знам как, сложих си го, пуснах си го там, инсталирах си го, сложих си го и пуснах си Minecraft с Forza 7.2 и ми тръгна. И ако някой знае защо, да ми каже, няма, ще съм много благодарен. Да, и ако някой иска да снима на Modded Survival, ако има той лични модове, може да праща клипа на мене. Ще пише, че това няма къде с авторски права. В този клип споменавам, че аз искам лично да пращате клипове, защото понякога аз не мога да снимам и сега както наближава края на годината, така сега 20 май, остават около 15 дни учебни, 15 да, даже и по-малко. Чак другата седмица си мисля, че сме на училище, да, така. И така, сега нямаме храна, пак трябва да си гивна храна. Give food, не, Eplex Foods 64. Тук няма такова. Cooked Pig 64. Не знам точно как е. И това е така да го завърша, защото така. Ето тук, май трябва да си гивнем още. Give Apple, Eplex Apple, две пъти се пише 64. Ще двете да бъркаме. Поне хелва повече. Да, и в този следващия епизод може да не учитаме. Останеш живот, затова си. Така. Ще направим още една брадичка. Защо? Мама ти. И да мясаш, бе. Котката им пак нещо мяса. Какво иска пак? Те го знам. Не е гладно. До сега спа, сега нещо мяца. Котки с много ще обърнат внимание. Епизода ми трябва. Ще откачам епизоди на този survival. Да, и може да предложите някои игри, които просто биха тръгнали. Аз ще сложа долу в описанието игри, изискванията на компютъра ми. Да, точно да. Кажете някои игри и така. Не ми по каква ще е играта, ще гледам каква е доста добра игрица. В следващия епизод може да има нова игрица. Може да е нова, може и да е стара. Си помисля, може да продължа да снимам на Modded Survival, докато ни преминем самата поредица докато стигнем до енда. Да, нали, така превъртим окончателно Minecraft, като съберем почти всички ачивменти. С един приятел в един сервер почти ги събрахме и там може да превъртим Minecraft. Оставаха ни при почти най-сложните. Оставаха ни да прекараме 1 км с Minecraft. 2, 3, 4, 5. Бам, още дърва ми. Така. Едно, 2, 3. Още 2 ми трябва така.
Да, и пак съжалявам заради котката. Защото пак нещо ми вика. Не знам защо. Не знам защо. Тук ще сложа някакви блокове, затова съм го решил къде да направя. 2, 3, 4, 5. И така ще свържим къщичката. Само да се скачим с някакви блокове. Или тук от тези wooden planks. Ще сложим на 4 места. Ето тук така. Като гледам, май ще ми стигне материала. Да се скачим с този дърт. Ето така. Ето тук, примерно, ако направим една стълбичка. Именно и така. Ето. Тъй. Започнем от тук. Малко тук да завием. Така реших да ми е къщата, пак се тери котката по стола ми. Защо? Да, и отдавна имам котка. Така. Почти отдавна да е. И така реших да се получи тази къщичка, защото не в интерес да правя някакви квадратни там. Защото обичам да правя, обаче вече писна съм. И като едно нещо ви писне е много трудно да се оправи. И както и да е. Както и да е. Това беше готово до тук. Тази къщичка беше готова. Само там ще сложим прозорци. Тук ще го довърша. Тук ще сложим две колони, тук да подпирате е така. Едната е така и другата е така. Така насам. И пък какво се получи пък? Това ще сега. Нещо ли? Новия бък пък. Знам това бък или... Така го измислях пак моджан като правиха 7-10 или... О да! Някаква новина, че защото вече 1.8 вече Minecraft мисля, че го продадаха на Mojang. И ако някой иска да ако някой играе на Mojang и иска да играе на 1.8, препоръчвам му да има хубав компютър, защото 1.8 без екстра или нещо такова ви налагва хипер ужасно, много гадно. Момче играем двамата с него. И като играем двамата с него, аз по-малко ми налагва, защото аз съм с X-Ray. И като аз съм с X-Ray по-малко налагва, някой път е обратното, на мен е повече, на него по-малко. Различно е. И така. Мисля да сложа още модове. Давайте ми ги, не ми пречи кои са. Само да са просто някакви такива, да съм като More Swords, такива More Pickaxe или просто повече руди. За копане, защото като почнем да копаем, да не намираме само такива работи, като метисти, рубини, кристали да намерим, ако не можем да намерим. Ако не може да намеря такъв мод с кристали, ще е много перфектно. Ако някой го има, каже, ето котката ми пак е в бюрото, отдолу бюрото ми, при другата ми клавиатура, в която ми е резервната. И така, на котки слез долу.
Така. Тъй. Реших тука, опа, топа. Тук примерно да сложа тук да го запълня с такова дърво. Аз ще трябва да купавам още. Да видим на английски сега език. Английски, как е на английски, за да мога нещо да погледна просто. Австралия, Канада, UK. Искаме този език. Просто обаче този английски сега не. Така е, направим Minecraft. Заради може да се оправя. Така. Сега само да не ми бъгне World-а. Да не ме направи на английски. Да направи на английски няма да, но не трябва да искам да се пускам. Ето направя на английски. Ето малко играм и този на английски. Този път на английски. Ето. То път на... Ето. Той как е? Code Planks. Може пак да читнем. Give Applex. Обещавам, че повече няма читвам. Code 64. То как е? Да. Не. Значи не, надо ще играем сега малко на английски, да, не съм играл на английски. Забрал съм как изглежда на английски, защото на български ето там координатите се виждат много по-зле. Ето така. Ето, къщата изглежда якичка за сега. Скачим да оберем още малко дръвчета и да видим какво можем да направим в самия епизод. Защото не знам вече колко време е самия епизод. Епизод е 20 минути почти. Така. Нещо се пъгнем вътре. Епизода ми е 20 минути. Така. Стим за още дървета, обаче откъде? Ето към още едно дървче. Не съм видял, че не е обрано. После пак трябва от другата страна. За да мога да взема... чекайте сега. Че пак ми се отваря това за HP. Знам защо. HP Support Assistant. Ти почти е готово. Съжаля пак. Ето това. Ето така. Степа. Фак. Читове, не знам защо така не ставам. Ми 8, това намерихме. Не можехме да намерим много. Не че има много и с този байом. Как да почна от World. Готов ли е? Експорт се... Не. Искам да го гледам. Малко после ще прегледам и този като ги обработя. После ще ги обработя през Vegas Pro. Ще видя как се обработваха, защото съм забравил. Преди Pro обработвах един път с Sony Vegas и почнах така. Ми се получи. Качих един успешен клип. Да, някой ако прави интрота да каже. Аз мога да се направя, обаче ми е нужна някаква програмка. Затова ще видя с към тази, обаче с към тази днеска просто си инсталирам преди да почна клипа. И пише, че има инсталирана към тази в самия ми компютър, защото така. Обаче защото съм объркал. И така. Преди време пробвах да се направя към тази и така. Към тази и това.
И бях си пробвал да си направя едно интро, което ми се получи, мисля, че. Защото не бях го слагал на клип и затова не знам дали се беше получило. Ето така. Тук да е го. Ето тук е готово. Готово. Нямаме много дърво. Ще засадим малко от саплингите. Тук нямаме имаме 10 саплинга. Ето така. Ще сложим няколко. Отивам да оберем останалите дървета. Там може да не се падне ябълка. Тук примерно е така. Тук. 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 Няма някакво разминаване. Видях за последните 2-3. Последните 3, да. Ето пък брезово. Да разгледам мапа. Да, и извинявам се пак за чести прекъсвания, да видим пак рекордвам, да, рекордвам. Не съм правил нищо. Събирах дърво по едно време. Като почнах тук да събирам, обаче един път като почнах и не беше ми стигнал времето за самия епизод. Вижте от как се е получил къщичката. Малка, но интересна. Според мен си интересна. Харесва ми. Все пак е моя работа. И така. Ето още дърво тук. Може да си читне малко, ама няма да читваме. Не искам да читвам, защото обещах да не читвам. Да, е това дърво кога се е разсетнало. Помня, че и тук го обрах. Тук трябва да е пак такова дъбово. Олък. Олкулт. Факъв. Тук нататък ще видя дали има дървета, защото някакъв път има. Пък тук само дървета много малко има. Просто и трябва пак да си ги засаждам. Мисля, че насам няма дървета, не се виждат. Това е равин. Аметисти. Още такова ще да си ги взема. Пък после ще гледам някак. Аметисти искам. Защото съм с такава броня и ето още от първия ми епизод, откакто си направих си самата броня и колко пъти вече скачам до рабилито и не е паднало. Така. Дробилито не е паднало още. Малко. Ето така. Изкопахме аметисти. Това не е копър, пак да проверя. Не, това е бронз. Сигурен съм. Бронз. Не ми трябва, значи. Имам много бронз. Копър, къде можем да намерим копър? Не знам, тук вече не е по-мое. Само копър не съм намерил и платиниум и така и руби. Значи тези 3 руди, да, и силвър намерих. Още един. Браво. Не се какво е това. Напълна простотия. Едно айрон. Имаме 6 айрон. Сега се изкачваме тука. Да оберем ли бронза? Или все пак да не го обираме? Ще го оберем. Ценна руда и вижте по колко много виждате. Само виждате някакво малко и гледате сега. Колко много. Чакай. Се щупи. Няма го обирам, не ми е нужен много. Трябва ни копър и руби. Рубитата изглеждат добре. Даже малко по-добре от това кол ли е? Кол ли е? Шет, кол е?
Обаче унази руда, която копаех предния път, май не беше кол. Приличаше на кол, обаче не беше кол. Тази руда май беше от друга не прилича. Приличаше на кол, те обаче тези бяха по-тънки. Точно тук трябва да намерим малко руби. Имам морал да не е много богат. Сега. Стига. Всяко имах X-Ray Vision. Ще да гледам. И може после да се сложи. Валя да е пълен survival. Защо не виждам поне никакви мобове? Не съм видял. Свърда ми само деца имам си го направил и не съм го изпълнил. Нищо, сега ще да се читнем, защото не съм близко до къщата. Може да читнем малко. Няма повече дълго дърво, обикновено нас не трябва, не е нужно, поне още. Ако се читна, като гледам няма да има проблем. Game Mode 1. Да. Ето, модовете. Тук не ми се виждат мобовете нещо. Модовете. Да, ето. Iron Wall, Gold Wall. Ето ги рудите. Тези не правят, мисля, че нищо. Tiger Eye, Bismuth Eye. Ето, нямаме това. Руби, ето това. Carbon Ingot. Това бях попал в единият World, като копаех предният ми World. В същия World, бъзикам се. Спълнаха са мобове. Най-после можем да тестваме руби това. Руби бронята. Значи за всеки случай съм бил прав. Имам си някаква броничка. Monster Hunter, дигнахме achievement, обаче бият по много демидж тези копелята и ще умрете бе. Ще ви ръшкам с темоме, с Iron Mesh. Опа! Где сърца съм? Game Mode 1. Май ще трябва да ти скоча пич на Спарта. Много ли се хилна? Ще убия на Спарта. Спарта! What the fuck? Yes. Ще му скочим на Game Mode 0. Сега на Спарта. Спарта! Диш! What the fuck? Спарта! Диш! Не! Внимай, ще умра тук. Чич! Добре, буклук. Бум! Нула! Скъпни ценките, като бухам. И псувам малко. Няма като май. Сега ще бързо влизам да спим, за да можем... И от зомбито ни паднал морков, да? И видях, че тук беше ни паднало едно оранжево. Не го видях какво беше. Май Tiger Eye беше. Да, Tiger Eye. Сега да поспим. Видях, че се спал. Мобове. Разбрах, че се спомват. Вече. Тук ще ги изместя. Просто при крафтинга. Тук трябва да изместим. Едно, 2, 6, 3, 4, 4. И печката. Печките можем да я сложим на 3.
И тук е леглото, където леглото ще ми бъде тук. Да преместим едната част тук. Тук ще сложим тези атоми, този малък маничък. Тази маничка част често. Тези атоми ще ги вземем, тези тук ще ги преместим. Този малък част ще го сложим тук. Ето така, примерно, лапот. Това малко iron, то ще бъде така. Гласа, това, крафтинга, това. Не, още ми трябват ли? Да, така става, може да се помня инвентара. Не пука. Ето тук, още. Значи, ето, най-после почнаха да ступят. Значи, малко повече иззет демича на хелмета. И сега можем да си направим ни гащи. Май така се правиха. Имаме вече фул броня, фул аметист броня. Само ни трябва тулсове и сме готови. Фанки манки. Тук изпекохме ли самия айрон, който ни беше нужен. Тук се изкачим. Хубаво, че не съм счупил стълбичката. Да, и котката пак бяга нещо. Ще го видим. После бяга. Какво? Сега съм само у нас. Аз си играя така. Виж защо така се направихте. Значи ще взема с малко. Скочим да вземем бам. Мафа. Един вид. Ако скочим на легло, май ще разберем в първо. Така. Няма дърво, ето. Пак нямам дърво и нямам наблизко спалнати. Пак май пак трябва да чакам. Защо пак го обърках? Като съм го почнал еднакво. Нека как да стане? Стане еднакво поне. Нека път почвам го нали някак и вече сбъркам как съм го направил в предния дизайн. После в серверите нали строя на Creative малко постройки там. Нямам лично много постройки. С някои ми се получават, някъде ми се получават или нямам време да ги довърша или просто ме мързи. Също тия нататка, заради ченкове, може там да ми налагне малко. Може да направим тук една фермичка за моркови с малко. Нямаме друго, имаме само морков. Да видим. Къде можем да намерим това durability, почна durability почна сложи durability мод. Тук не е пораснал дърво. Защото ми се привидя. Да, това дърво дето посадих пораснал. Но дърветата, което посадих е пораснал, не? Нищо. Айде сега ще го берем. Нататък мисля, че няма никакви животни. И на този остров мисля, че е малко трудно да се оселей. Шугаркейн. Нужният ни шугаркейн, който ни трябваше. В който може да се направя ферма някъде близко до моята къща. Не ми се ходи пак до тук. Този остров може да го развие. Тези крипъри нямат глави, бе. Как нямат глави, бе? Наистина нямаха глави. Моля. Аз ли откажа, че те самите крипъри нямат глави? Там няма нищо, знам. Яре, ще се върнем към базата. Да, трябва да ми остави кола, защото нямам кола повече. Да оставя кола, че нямам в печката, да мога да си изпека айрана. Аз сложих... Май сложих кол в печката, обаче не знам дали съм сложил. И мисля, че сложих, ама май не съм. И... бахти бесните те са тесно.
И ето. Sugarcane ще го приберем тук. Ето тук, да. Не съм сложил, не съм сложил кол. Този колко ти е за... Пък аз имам 4 точки, които не съм ги ползвал още. Ето като е перфектно сложат малко стъкла. Обаче, как да го направя? Ето така ли? Защо тук няма да има просто стъкла, ли? Така. Пак дойде при мен котката. Що? Се получи. Май тук няма да има стъкла. Май тук няма да стъкла, или тук просто ще го запълня. Просто не искам стъкла. Ето като точно. Или ето какво едно стъкълце може да сложа. Ето така. Долу-горе да има някакъв вид. Това. Тази къща. Или къде така. Или... Не става. Няма да има стъкла. Или навсякъде ще от дърво. От навсякъде да е дърво. Обаче нямаме наблизко и нямаме бомил. Значи гейм модим. Пак обещавам, че последния ми чит си читам още поне стаки 32. Още един стак се читна. Видим. Стак. И ще се довърши обещавам. Повече няма читвам, защото аз слагам бавно на разтъпнеш дърветата и затова го се читнах. Исках иначе да читвам. Значи мога да читвам, обаче не читвам. Няма да читвам, това е моят survival. Без читове и тези читове ми излязаха през гърба. Бам. Защото ето. Готово. Покрива до някъде е готов. Тук можем да го запълним. Тук тъй. Кончал. Как изглежда така? Нищо. Или ако го дигна тук ще... не. Тук няма да има нищо просто. Или да има, да има. Имам тук малко врати. Две врати имам. Сега котката дойде върху мене. Сега се кача на бюрото. Ето, добре ще стане така. Как да го направя? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 3. Тук ме трябва да запълня бавно. Така иска сега временно да ми къщата долу-горе да оцелия от тези мобове. Може да не спа веднага. Стъклото ми свърши.
Значи, още не е той пък сандстоун. Санд. Малко санд. Айрона ми е готов. Дигнал съм на XP. На котке, вие така. И да си играеш с моят. Пак не влезе. Да, и тъпе шума, нали? Снимам доста време епизодите вече. Вече около 40 минути са двата епизода. Ако ви са скучни, както искате правете, все пак искам да се разви някак. Та има епизоди, защото има изхвърлени поредици, които не ми трябваха. Просто не ставаха и не ми трябваха, просто не ми стига. Не ми стига времето да снимам или не съм сам, когато искам да снимам. Е така ще взема този глас да запълня 1, 2, 3. Нямам глас. Тук е 3 и тук е 3. Значи 3 на 3. Правилно съм изчислил. И сега ако правим да поспим, айде. Да направим малко фенсове после. Направим фенсове. Правим 2 кофе с вода и да си направим шугратейн фермичка. Там ще направим долу до брега, казахме, че расте бързо. Ще правя 2 кофи, ще ми оставим 2 айрон или една кофа да направя една кофа. Няма малко повече айрон. Една кофа, отивам да я напълня. Така. Взимам моркова. Да, тук ще го оставя отворено. Фетай, фенсове, малко дърво така. Така, 6 на 5, 20 пръчки, 10 фенса. Гледам, май няма да ми е малко фермичката. Тя няма да е много голяма, де. Аз като се остров няма да е много голям. Мисля, че няма да живея много дълго ден. Тук мисля да направя на фермичка. 1, 2, 3, 4, 5, 6 дълго. Тук така и тук така ще го запълним с фенсчета. Примерно някакво не е много дълго. Сега като няма стекла, мога влизам така по макефи. Ето още пръчки да направим. Аз няма правя бутони. Сега мога направя около 13 фенса. Няма 8 фенса. Защото не ми се доразпределиха пръчките. Не искаме те, примерно, ако сложим те един болт, не е много добре. Или примерно, ако става така, те примерно да го заградим. И обаче трябва да го запълня с пръст. Пък аз имам тайна. Тя е било в мене. Ето тук, така. Същото решаване. Така. Решението взето. Сега ще крафнем още малко дърво. Още малко олк планкс. Малко пръчки, поне 17-16 пръчки, 8-34 пръчки, 5 фенса, 10 5 пръчки по 2 фенса, бам. Опа. Сгреших като направих едно повече. Иска да е по-малка фермичката, така примерно да си направя, за да оцеля няколко дни още. И вече като се пренаселя в ръководство. Така. Отново пак се върна с най-предишния епизода. Направих самия епизод. Тук видяхте се пекат стъкла. Тук ще ги сложа. Пекат се стъклата. Пак прекъсват, мръзат така, прекъсват влизат само у нас. Гъдно. Аз тук ще влизам, може би. Като гледам, няма да влиза пак отново, затова ще го затупча. И ще го щупя това стъкло. Две така. Тук още две и тук още едно.
Колко стъкло ще ми трябва? 4. 1, 2, 1. Други 3 се пребаха. Ама не печеш. Фенс дорове. Още малко фенсчета. Така. Четири фенса. Или тук да го запълня напълно. 2 фенс дора. И тук един и тук. Или само един, да. Че правилно съм изчислил този път. Не всеки път изчислявам правилно. Мисля, че обратното. Типа как се правих 2 пръчки или 2 така. Не, това беше обратно. Ето тъй. 2 такива. 2 такива отстрани. Тези неща ще ги махна. Да си напълних кофта. Да взем само ябълката. Да взем моркова. Ще ми пише дръпнат от зомби. Не видях много да се спълнват много зомбита. Обаче, какво се обърка? Този път. Няма. Ако не се получи самия епизод, няма да се развивам, но не ще почне. Тук, да, едно хоми трябва. Едно дървен. Не, дървен също пред него. Имам 2 за айрон. Имам, да, 5 имам. И ще ми стане 3 за машини пикекс. Имам време за фермене. Ето, тук е по-близко много до мене, бе. Си близко до мен няма. Аре, ма, тъпа котка. Много котка. Котката ми май полудява. Ето тук ще си направя една голяма фермичка. Една така фермичка и тук ще сложа и тъй ще вибирам и навсякъде тук ще сложа вода. Тук ще сложа една вода, тук една, примерно, тук една. Може да се направят земите. Примерно ето и тук както се получи. Тук също трябва да сложа една вода. Навсякъде тук ще сложа. Където съм си изчислил някъде ще ми стигне напоянето. Вземете ми. Моркова ми ще е готов. Да. Може би. Няма да сме. Вече се бъркам, защото съм играл на синглплеер. И няма кой да ми досажда тук. И няма мрез и такива простоти, няма право. Няма гривчета. И тези по-близките обаче тук не знам нещо бъгнали са. Май са бъгна водата. Бъгна са, май още веднъж трябва да напълня. Или съм бъгнал. Не се е бъгнала, че трябва да я оправям. Вместо да си напоя другите части на фермата. Сега ще оправя и после ще напълня частите от фермата. Нищо, бъгна се, тук ще я сложим. Че ми за друго. С една кофа ми по-лесно, защото не искам си хабя рана, не че има много. Имах 5, 2 го използвах за да си направя едно хое. Да си обработи фермите.
Епизодите са малко скучни, няма бързи. Да, пак прекъснах, писна, много не искам да прекъсват. Това е последен... този път не се бърна, Съм много бързо фермити. Отваряме вратите. Изпечения глас, който беше... Аз направим две лодки. Това нужно дърво, което имаме. 3 направихме. Не стига 3. Някъде може да намерим големи острови. Така, да гаскаме. Така може малко да наладва. Все пак не съм бил насам. Тем, които ми са зарадени. Гледам това с минимапа. Тук има някакви... Има скутове. Ама само има земя. Май няма много земя. Или е гола вода са. Не, няма да е гола вода. Тук имаш и World, където не беше само гола вода. Тук не само виждам земя. Гледам серия с минимапа. Чай. Правилно не виждам, да. Земя. Насам. Не знам трябва. Аз съм си няма колко далече. А тук е моя остров, май. Някъде има. Окончателно се проявахме. Няма никъде земя. Не съм сигурен, няма къде няма.
И тук пак ми се пъгва ченковете какъв. Не взеха това. Не се думам да се старам някак. Опа, пацан. Ами, това беше почивания втори епизод. Разбрах, че е тъп. Чао!